Еми, покажете на снимка. Че аз ако ги видя, аз не мога да ги позная. Тия малки деца пораснали сега. И тая Йони има дете. Коя тая Йони? На това на крас. И Йони, тая мънинката. Вече има дете, така ли? О, да. Ма за кой се оженила? Преди Кресте. Кръстени. след долу на мисълта. Кръстеник. След долу. О, Има едно село и после племе. Ага. къде си кажеш това, бе? Добре. Е се оженила там. Оттам на мъжи. И къде живеят? Мързел, бегай! Селото. А тази сестра и тази високата. Не се ожени Золя Иван. И те колко деца имат? Това е